Феноменът Наруто навярно е едно от най-гледаните заглавия в целия свят. Освен върлите фенове, дори и тези, които не гледат аниме, знаят кое е русто момче нинджа или маскираният белокос Какаши Сенсей. От просто фен и обичаш да чете списанието Shonen Jump като малък, Кишимото се превръща в един от най-успешните манга художници в историята. Абонирайте се за канала с камбанката, ударете един палец и дръснете някой друг коментар. Може би е зашеметяващо съотношението на епизоди, анимиращи мангата и филъри, които не следват главната история, то в Наруто от 2002 година ситуацията е следната. От 220 епизода общо имаме 91 филър епизоди, или това се равнява на около 41%. При Наруто Шипуден имаме общо 500 епизода, от които около 199 са филъри, или близо 40%, което въобще не е малко. Важно е да споменем, че филърите в някои анимета биват консултирани до голяма степен с самите автори, както и дизайна на героите в съответната филър арка. Колко от вас се замисляли какво значат думите Чидори и Райкири? Докато Райкири, което използва Какаши, се превежда последния начин: Рай е гръм, а Кири е режа, или преведено като гръмотевично острие или разцепващ мълниите. Виждаме и кратко обяснение за това в този отказ от Гай Сенсей. А при Чидорито, вземайки второто канджи, което се чете като Тори или по-скоро Дори, което се превежда като птица, оттам и името на техниката Чидори, в превод хиляди чуроликащи птици. Говорейки за иероглифи, канджито на челото на Гаара се чете като Ай, което значи любов. В японски език, зависимо с каква любов изпитваш към някой или нещо, си има определена дума, с която да изразиш. Докато, например, кой е с по-романтична насоченост, то Ай е с по-дълбоко таящи се чувства и безусловно любов към някой. Това е именно изписано на челото на Гаара. В бъдеще може да има и по-подробно видео, разглеждащо нюансите и значенията на думите в японски език и техните преводи. Има няколко хипотези откъде Кишимото Сенсей е черпил идеи за създаването на своите герои. Например, в една стара манга от 1961 година от автора Санпей Ширато проследяваме историята за синът на известен самурай с името Саске, който е длъжен да оцелее, след като селото, в което живее, е избито от враждуващи помежду си кланове. Историята доста ни напомня тази с полетяла и кланът Учиха. Други интересни препратки, които можем да кажем, че са помогнали на Кишимото да създаде студеният и мрачен типаж на търсещият отмъщение Саске, е Хией от Ю Ю Хакушо, чието заглавие много се харесва на Кишимото като четящ мангата фен. Или пък историята на Курапика и жестоката съдба според тяла кланът Курта, където целият клан е избит заради червеникавите си очи, а Курапика остава единственото оцелял. Зад гласът на Наруто всъщност стои жена. Това е Джунко Такеучи. Сред толкова много звучени епизоди в Наруто е имала и други роли. Някои от по-отличаващи се гласове са на Гон от Hunter x Hunter, TV сериите от 1999 година, гласът на Ендо Маморо от Inazuma Eleven, Ламбо от Катекио Hitman Reborn, Такуя от Digimon Frontier и дори малкият Сабо от One Piece. Преди да продължим напред, напомням, че може да се абонирате за канала и да оставите някой друг коментар в секцията за коментари. Благодаря ви! Отличаващият се с използването на тайджуцу, Рок Ли или гъсти вежди, както го нарича Наруто, е вдъхновен от съизвестният актьор и майстор по бойни изкуства Брус Ли. Това ни е намекнато и с общата рождена дата, която споделят, а именно 27 ноември. А епичната и любима на много фенове битка от чунински изпит на Ли срещу Гара и последвалата контузия на гъстите вежди също посочват към подобна такава, където и Брус ранява гърба си и докторите прогнозират, че няма много надежда нещата да се върнат отново по-старому. Приликата между двамата е видима за всеки фен, както и волята, която показват, а това може да бъде само едно вдъхновение за всеки един от нас. Друга пък интересна препратка към една битка на Рок Ли срещу Кимимаро, където Ли се напива с саке по невнимание и използва стилът на пияният майстор, който пък е много добре познат на феновете от старите кунг-фу филми с Джеки Чан. Поради натоварения си седмичен график, мангаката не е имало това време да планира напълно всичко в поредицата,
Например, концепцията и историята на джунджурикитата, като поначало се е смятало само Наруто и Гаара да имат такива и не всичко е било така добре обмислено. Затова и някои от въпросните приемници на опашатите зверове не са много развити като персонажи в мангата, но пък имаме малко филър епизоди с тях. На всеки се случва да греши понякога и в глава 630 от седмичния Jump виждаме, че когато Минато се появява при Наруто, липсват пламъците от наметалото му. Просто Кишимото е забравил да ги нарисува. Пропуската е поправена в издаването на сборния 66-ти том от поредицата. Знаем много добре, че цветовете на Расенган, например, и въобще цветовете на чакрите при героите е синя. Да, но в мангата не е точно така. Там цветът е жълт и би трябвало да бъде такъв и в анимето. Не е ясна точната причина за промяната, понеже пък представете си облеклото и въобще визията на Наруто с жълт Расенган. Контрастът не би бил толкова добър, колкото е с синия цвят. Знакът на челото на Неджи, който виждаме в битката му с Наруто по време на изпита за Чунин в мангата, всъщност е свастика, древен символ с духовно значение, наричан Симетоманджи в Япония, който е силно цензурен в аниме адаптацията заради изоблаченото му използване от нацистите през Втората световна война. Древният слънчев символ е на около 12 000 години и може да бъде видян на много места по света, от буддистските храмове, чак до Европа и на много други места из света. Явно е било планувано Наруто да поноси малко по-дълго време своите очила, с които го виждаме в началото на историята, понеже в едно интервю Кишимото сенсей споменава, че го затруднява постоянното им рисуване във всеки един панел от мангата и то от различни ъгли. Така и от малко по-рано Наруто се здобива със своята нинджа бандана за глава, което спестява бая време на автора, имайки предвид, че е гонил кратки срокове в седмичния Shonen Jump. Защо през цялата поредица един от любимите герои на всички времена, Какаши сенсей, е винаги с маска? В интервю от 2015 година разбираме откъде идва вдъхновението за визията му. Кишимото е силно впечатлен от рисунките на Хироаки Самура, рисуващ Blade of the Immortal от 1993 година. Именно оттам той инспирира визията от Магецо за Какаши и Манджи за Ирука. Напълно нормално е всяко едно поколение творци да бъде вдъхновено от своите предшественици. Благодаря, че останахте до края на това видео. Абонирайте се, ударете палеца и споделете вашите мисли по темата.